Уважаеми дами и господа, моето изказване нота бене, важно съобщение, по никакъв начин да бъде злокорисно политически лично мнение за неграмотност и вратени на интриги. Относно имамите от мюсюлманство от джамията в България, с мюсюлманство, с евреите, с християните, с протестанти, по този начин спрямо едва черна-бяла техника за наглостта, за тормоз, за политиката, за историята, много се извинявам, елементарен изказ на беден анализ, спрямо тълкуване и неразбирателство, относно което не мога да ме разберат правилно. Това е отвратително за последните 5 дни, как ми тръжиха мозъка и как говореха глупости. Цитирам, турчетата, циганите, ромите, българите, човек не си човек. Много се извинявам, политически да го използвате нещо, което съм го казал в миналото, с политическите централи от 1990 година срещу един за една заплата, кандидат служител, спрямо общността ви майтапа и гносотията спрямо достоинството и баланса на Република България, националната сигурност, спрямо Северно-Южна България си оправите точката тук, че всеки е по един, да съм убиец, пък и нещо лошо политически, но се извинявам, нямам и номера, мисля, че моите роботи, служители, софтуерни програми мислят каквото и аз мисля за цивилизовано и не злонамерено, с наглост и мръсна наглост, прямо какво съм казал за преди, няма никакъв смисъл, просто за неграмотност и за очност, било неудобно за еманципация, за величие, чуждо, като нямаш финансово средство да мъкнеш. Спрямо наглостта, от очност за спорт, от какво? Къде е спорт, къде е Министерство на отбраната, Министерство на вътрешната, правосъдието, но самолета просто никой не обръща внимание на тях. Еманципация да вижда здравеопазването, както Министерство на образованието, това е просто много голяма наглост. Вече и по този начин съм единствения свидетел за мнението, просто не обръщам внимание от буквално да влезете в частна собственост от наглост. Това всяко нещо, което съм го казал, в медиите съм го гледал това нещо. Просто как ще ме наречете, много замоля, просто мълчанието е злато. Това е. No comment. Във всяка държава в Европейския съюз да не се коментира това нещо, както извън Европейския съюз също. По този начин злонамерено. Само с мнение. Спокойствието е най-доброто за щастието. Това е. Това е за последно просто. Моето мнение, един път го правя това нещо записа, повече няма го публикувам. Нещо, което съм публикувал така, ни го превръща в нещо, което е ефтин начин да се направите пиар рекламата, относно мнението, бившите, които са 32 години, много неудобно стана за малка България, всеки да иска да стане такъв, по-по-най, спрямо желанието и наглостта, да имате нещо общо, пък за овчарството куче, че съм овца, овца съм и коч, и овчарско куче, не ме интересува как ще ме определите, не човек, не съществувам извънземни, защото ме интересува на етап. Това не е етап.